И здравейте, приятели! Аз съм Ивчо Помпичката и как сте видяли от заглавието на днешното видео, днес ще ви покажа няколко части от едно в едната с други хора. Ако ви хареса това видео, може да го лайкнете, да се абонирате и ако искате втора част, може да напишете пълно коментарче долу. Попоно. Тема путката ма, бакух! Puta padre. Puta madre! Puta padre! Тема I fuck путката your ма! father. I fuck your mother. I fuck your mother! Also! Also, да! You don't have English in your school? You're so poor. You didn't have mother, bе. Stop talking. Stop talking. Stop talking. Shut the fuck up. Fuck up. Бати има умлика проза тема путката ма. Puta madre, puta padre. Puta madre. You're from Russia? Putin? Путин like майка this? ти! Майка че. Бати сега не нарязан. Да еба майка ти тъпо същество дева. Дева е резака ти спукан дева. Абе, да мине, бе! Да мине, майка ти да умре, бе! Нещастно същество! Нещастно същество! Дева, путката мана е с. We're crying, bro. Майка ти. Why are you crying? Wait a minute, bruh. Why are you crying? Because you are a pussy. Pussy or a pussy. Why are you sleeping, bе? Because you are a pussy. Because you're a pussy. How much FPS do you have? 200. Stop the cap. 200 and you're so bad. You're bad. Oh my god, you're so bad. You have 200 FPS and you're so bad. And you're this bad. Come on. Nah. Oh, you tried to shoot me? Nah. Ама stop talking, bе. That. Oh, now I'm gonna leave, bro. You say that. Why you say that? Can you speak English? You don't have English in school? You're poor? Stop talking, bе. Pussy. Stop talking that. Чего путката мана, бе. Puta madre. Puta Аз съм на помпа, бе, брат. Wait a minute. Ей, дядец, не мъкна. Чева майката тъпо същество. Wait a minute. Индианско. Wait a minute. Шука, бра, индиански птаджа, брат. Wait a minute. You are spamming because you are a pussy, bе. Fucking Pussy, bе. pussy. That's yours and it doesn't. You don't eat. What are you doing? Guys, казвам ви, един трагичен човек. Видиш кой же? Чакай. Излези! Излези тега, бе! Няма да излезе, бе! Чакай, бе, тега! Няма, бе, тега, спокойно няма Вика, какво правиш? Викам, каквото си искам. Той не вика факт. Му гръмнах един шамар се изпа и го дигнах го изчисти. Как тега, бе? И извъннаха на полицията и аз не чакам. Аз не бягам от никого, нито от полицаите, просто казах на пусна за мен. О! Да, бе, долу-горе. Не искаш бъде, бе? О, не! Ще го пусна, гайс. О! Я виж тега, ако прави. Даже леко агресивен игра
То се доста бърца влезе. Чакай. О, дай още един път. Тука на Балкана, музиката чек, личи си кой е тигър и кой е фейк. И аз ги знам Киро, ама не играе брейк. Знаеш, че ги мога много, твоя град сме много скоро. Спорта знаеш моето лого, музиката моето шоу. Стана тук правим на ново, нищо няма много ново. Питам яко, слава Богу, бил съм горе, бил съм долу. Дай ми хляба, дай ми и лъжичката. Стига той е глад, вече пълна е паничката. Мина много време, мой ми викаш чичката. Всеки се обръща, като минам с количката. 3, 5, 6 24-7, минимум натискам, а за тебе имам среден. Урока е пореден, спора е съдебен. По-добре беден, отколкото наведен. Бахти, взимаш тази лахти. Какъв е този стил, взимам всички лахти. Доста е тегъв. Вот, тега не само Като ракета изригна, както спара Чакай, тегъв. точно такава комбина. Искам да е залепената за мен. Батко ще те слуша, батко ще те гледа, батко ще купува. Ема тега бе, виж, че колко пуска е. Бързо го пуска, жена, ман. Аре бе. Фу, шито. Чакай, че се устах. Чай намаля малко муската, че... Аре! Аре, цъклен, кой ми танцуваш, бе? Това не може да. Добре, че ми напиш кечота, брат. Мале, Какво мале, бе? Върза ти на кучите върза. Мале ще ми вика, аре. Защо си с SMG, аз съм с Assault Rifle? извиняй си SMG-ки, бе. Кой те е спрял? Добре, казах си. Ами не сме го забранили. Да, спами още малко отгоре, що пък не. О, да не може да съм. Изгаврен. Изгаврен. Изгаврен си. Добре, че он оръм ти върза, иначе тя... Малек ще ми дреми, ама. Да. Хай. Аре, Шитон. казах да Шитон. играе. Изгаврен балък. Арчо. Трагичен си между другото. Гайс, то са най-трагичния. О! Минаваш като тънки си. Кога? О! Сак. Кога? О! Чакай да не излизаш. Иди излизаш. Излизаш като анархист, мама стара. О! Виж как мина! Ама ти минаваш през всичко е. Мана. Аре, спри!
Full coverage.